Здравейте, шматки! Аз съм Ахмед, вашия любим ютубър. И сега... Не, Сополчо сбъркаха. Аз съм Сополчо, любимия ви ютубър. И сега... ще направим един клип. Само, че не мога днес да кача Майнкрафт, защото съм малко заед и трябва да я инсталирам. Сега ще ви докажа, че страшните филми не са толкова страшни. Например, сега ще ви подготвя един страшен филм. Ето, подготвям го сега. Да, аз пък влезам. Те неща да ги махна тук. Сега вляза пак в YouTube и... О, камерата падна! Хайде, сега... Ето. Сега пускаме един филмче. Едно малко клип. Камерата ми пара. Да ви покажа. За малко спирам. Тук съм. Другия клип е втората част. Това беше от мен.